И здравейте хора, аз съм Arctic Fox и в днешното видео ще играя Minecraft, като започваме на нова поредица, която ще кръстя Arctic Minecraft Survival сезон 1. Така, на оцеляване, на трудност нормална, без команди. Си ще напише ето, така нещо. И създавам нов свят, като се надявам да ни се падне хубав свят. Докато чакаме да зарежда, бих ви казал да се абонирате, да харесате, да коментирате, за да има още видеа. Няма как. Сега ще потърся малко дървета, защото все пак ни трябва дървета. Това може ли да го включа? Да. Не. Уау, аз го щупих и то понеже беше върху както си изчезна. Добре. Не се съгласявам. Тук има доста зайци. Това на минимапа да ми показва животните, които има, го правя с таб. Значи тук отдолу под мен, значи има голяма пещера. Да, така. Да, тук отдолу би трябвало да има голяма пещера, защото има такива дървета. Но това е дърво и ще го щупя. Виждам вода, което значи, че ще си направя една лодка и ще тръгна към... това е река, аз отгоре на минимап видях. Значи няма да си правя лодка. Защото ако беше някакъв океан, нали, да тръгна с лодка, да правя някакви неща, обаче явно няма. Така. 20 пръчки, предостатъчно. Шугаркейн. Не трябва да тичам много, че... Тук не мисля, че има много такова храна. Чакай бе, тук има риби. Аз ще ям риби. Не, сигурно ще се махна тази пустиня, защото пустините са ми най-омразните в Minecraft. Поне знам, че ако ми трябва стъкло, ще мога да го познят. Това е странно, че на минимапа ми показва дропнатите айтеми с червено. Това са някакви по-бъгнати версии на минимапа, защото ще посокате как ми премигват все едно. Отгоре като компас, нали, имам и даже не се показват вече. Премигват. Странно. Доста щупен минимап. Така. Ще си направя наистина една лодка. Имам ли за лодка? Гадост. Добре. Какво направя? Добре. Ще направя една лодка. Да, бавно ще го щупя. Ще взема този шугаркейн. Тук има прекалено много шугаркейн. Не мога. Даже съм на 4 чанка. Наистина лаптопа ми не е един от най-силните. Той изобщо. Така. Тук влизаме и тръгваме. Така. Тук стигнах до някаква почва. Ама не санта ми е нормална пръст, така че май стигнах до някакво местонахождение. Не. Ще намеря гора и тя ще е точно такава ли? Сериозно? Има някъде дропнат стик. Бре, тия блата не са ли някакви адски рядки? Добре, чакайте малко, така. Waypoints at блата. И ще му сложа... Айде, Dark Green. Те waypointовете бяха някакви бъгнати. Мисля, че... Не, добре са си. Защото... Да ги знаете какви са. Ще трябва да... Какво? Ще трябва да върви в
това. Без да имам храна. Ама това май някакво остроче, дори май не е истинска земя. Вау, пак пустиня, човек. Писаме, че пустиня наистина. Чакай, поне се взема такова цветенце. Както с не ми трябва. Казах, че не ми трябва. Поне имам дърво, ако не друго. Но с дърво не мога да се храня. Охо, тук виждам земя. Кажи ми, че е земя, моля те. Не е земя. Някакво просто малко нещо. И тук отдолу пак има голяма пещера. Хора, наложи ми се за малко да спра записа, защото ми звънаха по телефона, но през това време играх и с лодката минах от и тук, на 400 метра от блатото. Тук вървях с лодката и намерих село. Ето. Тук е блатото и тръгнах по... Аз ето тук излязох, тръгнах по това и така и тук намерих селото. Да, ето така ми се бъгва и тук принципно трябва да пиша надпис. Не знам защо. Явно съм стигнал бъгава версия. И взех всичките такива бали с сено и преспах. И сега трябва да се направя хляб и мисля за сега да заживя тук. Защото е доста хубаво място за живот. Тази къща не е лоша. Не, лоша е. В коя къща преспах, защото аз наложи ми се да спя. Мисля, че беше в ето тази. Защото там си втех и крафтинга. Да, ето. Добре. Явно ще е тук и хляб да има. Ето, ще си направя хляб и... За сега да не ми свършва храната. Защото... ще е доста гадно, ако ми свърши изведнъж храната. Сега няма да е лошо да се направя една кирка и да отида да взема камък. Той откъде да взема камък? Е така правилно долу тук от пустинята камък, не знам има, но... Принципно, да има. Не съм оцелявал до сега в пустиня никога. Не ми се е налагало. Винаги си намирам по-хубав спаун. Но то си, аз си го написах. Нали? Чакайте малко и сега ще проверя с... Аз имам ли наклона на сит? Не трябва да го имам... Да. Сит... Да, това е сида, който сам се написах. В началото. Картата най-сетне се провери. Да, то нещо е бъгнало и тук, защото реално трябва да ми показва, ето тук е един малък, ето. То тук ги има, но много е странно бъгнало, защото тук трябва да има малки менюта. Ето то ми излиза даже опциите. Чакайте малко на ауто да го направя. Но не знам защо така е бъгнало. Фабрик не се показва днес като нормален модлоудър. Това легло вече е мое. Така. Сега е време за 2 брадви, 2 кирки, 2 лопати и 2 меча. Да, съм от хората, които играят с мечове. Доста странно е било за някои мои приятели, но аз както играм в Майнкрафт, играя с мечове и така съм си свикнал. Не харесвам това, че нали, брадвите били по-силни. Брадвата не е оръжие. Брадвата да по-силна. Лично за мен брадвата е като за финиш, крит. Да те критнат за финиш на битката. Но да се биеш по принцип ми е любим меча. Защото е най-бърз и най-хубав за мен. Сега обаче, добре, нали,
Чакай, какво съм направил тук? Ето. Аз добре взех само за тези неща камък, но ще ми трябва малко камък за блокове и за такова. За печка втора, защото да си оставя една печка в къщата и да имам една печка в мен. Така, това е предостатъчно. Така. Така. Тук един крафтинг тейбъл, не трапдорове, крафтинг тейбъл и една печка. Така. Сега да е така и аз така. Си подреждам инвентара, да ето в този чест намерих варзоп. Доста странно да го казвам така. Защото с принципно това не го използвам в Майнкрафт. Добре, това просто реши да падне. В тези пустини наистина имат бая шугаркейн. Това направо е скандално. Котка. Така, добре. Ами... Имам къща, която със сигурност няма да е само това. От колко време снимам? 18 минути. Трябва да направим още нещо. Не мисля да ходя да копая. Ето видя на World мапа. Добре, чакай, ще дойде тук. Че то са бъгва. Иначе това е единственото нещо като гора, което имаме, но това не е гора. Странно. Какво е това, бе? Това е едно от тия дървета. Да, тук отдолу, значи има огромни пещери. Тук на картата не виждам да се е отключило нищо. Мисля да взема малко от този камък, който е по пътищата. Или първо да събера нормален такъв камък и да се създам. Да има камила. Това беше едно от нещата, които ми изкривиха на това. Сега има камила. Живот е хубав. Така. Да си разширя хауса. Или къщата. Мисля ето тук. Това да го направя цялото да е една къща. Да. Така, нека да събираме малко. Така хора направих това. Като обединение на къщата. Малко е странно отгоре. Оказва се, че когато правя, нали, такова с 4, не ми се получава гладък пясък. Не знам какво трябва да... Това трябва да го изпека. Че да се получи гладък пясък, не. Защото това... Аз сега се замисля, това е сечен пясък. Не мога. Не знам гладък пясък дали има рецепта. Това как с смут санстоун. Това е гладък пясъчник. Добре бе. Пясъчник. Да, получи се малко странно. Да се качваме така нагоре. Тук, да. По-късно може да го поправя, но за сега това бива. Не е като да е крайно фатално. Но... Айде, става. Важи. Малко става. И да го сложа да кажем така. Добре. Става. Сложих си меча тук ли бе? Тук си почти добре. Чакай малко да отворя. Не мога да дойда до ето това, да го видя какво е. Защото... надявам се това да е дърво. Да, ето го, дърво е. Това, тия дървета не ги знам, обаче пускат ли саплингс. Защото ако пускат ще е доста добре, защото ще е единственият начин да си развъждам дърво. Много готин. Тук е... Да. Това тук явно има лава, по което ще ме улесни за недър портал.
май виждам още едно такова дърво. Колкото такива дървета има, ще ги щупя, защото доста кризисна ситуация съм за дървета. Тук има още една камила. Тия камили не са ли те някакви супер рядки? Или апдейт 1.20 бяха адски рядки? Те тогава ли ги добавиха? Май да. С онези душачите. И подушват всичко. И душат. И откриват всякакви нови неща. Мисля, че тогава ги добавиха, не знам. Някой по-компетентен да каже. Какво е това, бе? Какво каза, че има тук, бе? Какво? Къде какво има, бе? Това нещо казва, че има явно по дървото. Не знам, саплинг, нещо. Те да знам какво има. О! Да, това пуска саплинги. Но пуска от тези саплинги. Това е саплинг, нали? Азалия. Wait, what? Bro, what? Азалия. Странно. Много странно. Другото се още събирам азалии. Доста странно име за дърво. Доста цветящи. Цъфтящи или цветящи, бе? Цъфтящи азалии. Това мога да го карам без кришка. Без кришка. Без седло. Не мога. Не е като онези коне, които са скелето конете. Които са доста, между другото, лично според мен вдъхновени от Хари Потър. Защото и там в филмите има такива коне, които са с... които обаче имат крила, но Майнкрафт едва ли някога ще добавят летящи мобове, които да могат да се яздят и да летиш с тях. Затова съществуват модовете и плагините, разбира се, ако играете с сервери. Защото аз също съм правил плагин за летящи коне. Така, имам нормална пръст, обаче само 4. Ужас, трябва ми пръст. Това да не мога добре, поне в креатив света мога и на нормална почва да го сложа. Така. Сега. Колко имам? 11. Не, чакай, не погледам разстояние, бе. Така, посадих си моите дръвченца. Цанца. Айрон. 3 айрон. Точно колкото за една кофа. Да, първо ще се създам кофа с вода. Няма да си правя кирка. Може би другия епизод ще направя кирка. Рази ми вода да е. Защото има водорасли, не мога да взема вода. Вау! Заяц, но погоди. Вече ще приключвам това видео. Надявам се то да ви е харесало. Може да се абонирате, да харесате, да споделите, да коментирате. Направихме сравнително доста неща с доста гаден спаун. И надявам се да дойдете на следващото видео, което или ще бъде пак на това оцеляване, или ще бъде едно малко по-тайно видео, което за сега няма да ви казвам какво ще е. Чао и до нови срещи!